Умен човек. Практичен. Момент. Набрал точен, точно, вземи си действаш. машина, така завдай, само буташ копчета. Ти си циганин, мале, не да ти... Аз Мале, не да ти поста! И го чуля е самоубийство. Чакай се, това беше друг. Аз направо... Оня, както ме изигаса и вади ми нож, аз му вадя нож като добър приличен човек. CSGO мил плеер. Той ми застрелва хедшот в главата, направо с дигала такъв му отпрах. Я му виж името на то. 666 и някакви чинг-чонг мим-бонг такова и я му виж профилното. Мале е слаб, нищо чудно. Айде бе. Маля ще игра дигъл чек. Дигъл. Тиба путителен, тиба бухал. Кия хедшот. Тъпкенджер дева, Да си прави майка ти. така. А ти ще ли заспиваш? То още по-голяма Този гъл. свят. Вей. Моята усмивка ще ги засъмни. После ще й покай. Е тъпно. Много хора. Вей. Мяу. Моля. Я, банка. Я го запиши и го бани на първо. Какви с тия два смолка, бе? Мисля смог. Сметнах я да апс. Аха, Какво правиш така? изчезли. На по-малко съм изчезли. Над това. Дай ми това. Ако не се получи Браво. горе, ще се получи долу. Той не си какво. Той стреймпаше за тебе, тук май ти беше видял. Бе. Да. Бах, ти нещастник. Гърмиш. Убиваш. Спокойно сгърмиш и убиваш. Аз разбих главата на Енчо. Колко цивилни съществуват тук, разпространяваме. Има още Колко един. презарежда връзка от Тоскова. Какви са те моменти? Не бе, то ще презареди бе, майка ти бе! Убийца на цигани такъв! Гифт. Дете не ни чуе. Момче. Имам флаш, чакай. Какъв е то? Не, то не мога да му лъкна повече, бе. Майка ти, бе. Не мога да скоча в режимния прозор, бе. Как не можа да луките за 36 мисчо? Скачам и стрелям, знаеш къде отиват патроните така? Ай всички да ходим на едно място. Ай, Стига, бе. бе. Добре, да, човек. Гиф ни е едно. Как не се бях весе? Какво? Ами гифнете една бомба. Пиде, бе, Една какво? бомба. Гифнете ми една бомба, бе. Бегай се. Я му дайте на този джихадист да си. Не, че му гифвам две оръжия, подали ти искаш бомба да ти дам. Ти що тиеш мид бомба, е? Мен ме изхарчите. Енчев, пак си с бомбата, ти Ой, си. давай от цигани. мита, давай от мита. Няма никой. Той е без загиста. Ммм. Не съм мит. На Б. Тук. Кой? Еми успях един. Всички също, всички също. Ръш, Ивочо, и ръш. Ивочо, аре, Ивочо. Аре, Ивичо. Фу, каква е тази каска, дето ми би стигала, бе? Той има... Бяхме май не получите като хит. Ама мислех си... Енчев, мислех си, че гледаш апс. Абе, че ти си е тъй лимитива, бе, брат, аз стига. Борко, видях така кобра с 100 гранати и реших да ги взема и се криех зад тръка и те не ме видяха и убих един в гръб. Рекорда, Хенчев, ти си буквално телемит има. Дали? Така е, той не гледа апс, ме убиват. Енчвен постър, бе. Ивчо, давай, ти си, Ивчо. 8 минута и 34 Ивчо,
дай, ти си. Бягай, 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 Ирчо, бягай! Има бе! Има време, да. Той загина като герой! Ще го запомним като герой! Паус. Убийте го за мен! Да се чуе песничката! Стига бе, човек! Искам песен. Задържам, той ме убива. Не имам шанс да го отсекаш, каквато малка дупка, бе. Показа се, бързо презареждай, бе! Поне презареди. Се успокой. Я дишай. Дишаш грешно, Енчев, затова си фак. Ямо скочи. Уа! Време! Аз верно май стрим Valorant бе, човек! Я какво става тук в тез? Дай ми легендата, бе. Дай ми легендата. Гопни ми емка. Ем. Контрол, задържаш контрол, а така? Ще станем отбор, ще ходим на финалите! Финален. Бе, ти дефюз. Не са А, бе, брат. Ето го, мак. Не, брат, така ще го оцеля с така, ма. Малото гъже. Знам къде ви е бомба. Кирчо! Той на бомбата, бе, брат! Те знам и тебе, може Хате да бъде. тук отляво и ти. О. Юли бе, мархаба. Аллаху акбар.